Добро утро и здравейте, отдавна не сме снимали. Бехме малко на почивка. Те какво ни попадна от Битак? Комбинат Електрон Племен. Не мога познаете какво е това. Ето. Това работи с 9 волтова батерия. Цена 22 лева е струвало. Не знам дали работи. Това чудо, сега ще ви кажа за какво служи. Човек има и паспорт. Ево. Има и паспорт. Електронен нервостимулатор. Тук технически характеристики, увод. Не знам какво ще действа това. Това за, като за масажи. Ево. Ама не знам дали работи. Ево. По цялото тяло. Макар се работи с това, не да си на представа. Не знам, ще го видим после. Сега ще го пробваме да видим дали работи. Тук се намерва една 9 волтова батерия. И ще видим дали действа. Само че това камо се отваря капака, нема си на идея. Как се отваря това чудо, бе? Не знам. Некво не ще. Некакво не ще. Чека да видя. Опция не е отварено никога. Ево как се отваря. Закачваме му батерията. Некво мига тук. Ево. Некво мига, ама какво прави? Не знам. Да. Да, работи. Работи, бе. Само че трябва да се прочете инструкцията за ползване. Ако го усилиш малко. Уху! Работи. Ама не знам, трябва да видим инструкцията за опътване как работи. На коя година е произведено това? Тук ли пише?
София, Варна, Пловдив и Плевен са продавал. Няма не пише. Не пише коя година е произведен. Та тук има нещо, ама не мога го видим. Аз се е стрил надпис. Не пише годината. Ма това става това, кой знае коя година. Чеки, тук имаше инструкции. Тия да видим какви инструкции има. Технически характеристики, устройство и принцип на работа. Указания за изисквания по охрана на труда. Начин на използване на симулатора. Трябва да видим начин на използване. Подготовка на симулатор. Симулаторът се държи с дясната ръка. Така че копчето да е под палец. Даже това го въртиш така плавно наляво. За масажи. Боже, за първ път виждам такова нещо. За пръв път виждам такова нещо. Да. Тук му е дадена и схемата. Как е направено. Трябва да се прочете това, да види как се ползва. Иначе работи.
Да. Работи. И още две неща сме взели. Ето. Прожектор за домашно кино. Два съм взел. Ама не знам как се свързва с телефона. Ето единия. Ето какво представлява. Два съм купил. Това на захранване 5 волта 2 ампера. А моят другия си има адаптер. Два съм взел. Ама няма си на представа как се работи с това чудо. Въобще си нямам представа как се свързва към телефона. И те така съм взел, че го покажа на кутията, че е някъде вътре. Мъчих се, ево такъв пак същия. И такъв съм взел. Инструкциите на това и на моя са едни и същи. Само че тук картинките са различни. С два баркода. Сканирал съм го на QR кода. Първия ми излиза платено да ме таксува там, не знам колко беше. 12 лева и нещо на седмица или на месец, не помним. Че преди да война на почивка съм го пробвал. А то втория, като го сканираш, ми излиза, че в интернета с червени букви, че нещо не е... То къде е направил този код, нещо не е лицензирал или какво ли, нещо опасност ми излиза и го изключвам. Кабел ми е даден един, но той не става за телефон, само за към телевизия. Иначе на флашка съм го побал, че има Bluetooth. А и това трябва да има. Ето го. USB на флашка съм го пробвал, работи. Ако някой знае как се свързва към телефон, да пише. И безплатни приложения съм влизал. По модела пишеш всичко, сериен номер, излизат няколко приложения, но нито едно не действа. А QR кода като го снимаш, то излизат някакви приложения, едното на китайско, другото на английско, но искат да се плаща. Иначе преди да ги го купи, много лесно, с 3 стъпки си готов, дай се. Чуй се как да го свързваш и какво го правиш. Иначе вади картина, хубава. Но малко трудно е за свързване. Малко е трудно за свързване. Тук се регулира. Надзад, напред. Какъв екран. Само че това нещо не е доизмислено, ми се струва, защото като включиш екрана от единия край, ти е по-широка картината, от другия ти става по-тесна. Докато моя другия равна. А то съм го включвал и него, но от единия край е по-така широко, от другия по-тесна. Но не знам как трябва да се свържим. Ще пробваме да видим. Ще пробваме да видим. Пробваме онзи, ще пробваме и този. Да видим кой от двата ще се свържи. Ако ще може да се свържи. Чисто нови сте, така седят. Повече от 2 месеца, защото не може да се свържи.
към телефона. Да. Чек, това май беше обратно. Май беше така. Да. Еми, ала сега с дистанционно. Чекай да го вземаме, да видите. Да, къде му е дистанционното? Ето му. Ето го това другия. Този кабел се даде късия. Е към него. Ето му дистанционното. Тук съм освежил батерии. Това му адаптера. Ще да покажем да видим, ако се види нещо, че их си дръпнем. Да го включиме. Ще да го не объркаме, да видим къде се включваше. Не, AV микро. 5 волтите тук. Ето го, изсветва червения диод. И като го натиснеш, тръгва зеление. И това се получава. Нема сигнал. Тук като влезеш в настройките, тук AV HDMI, но няма сигнал. Тъй каква картина излиза. Тук съответно регулираш. Мога да направиш и по-голяма, само че това за по-голямо разстояние. Тъй излиза филми, музика, фото и такова, ама няма свързване. Да, просто няма свързване. Те тук са ти настройките. Но не мога да се свържа. Да, те тук се усилва и се намаля. Но не ще се свържи. Ето. Как базира. Ама няма свързване. Ще трябва да го пробвам да видим. Ще трябва да го пробвам да видим. Еми, това е за сега. Няма какво да ремонтираме, няма какво да правим. Довиждане и до следващото видео. Много отдавна не сме снимали, защото бе малко на почивка, кажи че цял месец. Еми, това е за сега.